Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Egg Wars в The Victus Gaming. Започнахме! Така, аз съм билдър в момента, тук имаме шоп, глупости, 20 рана, леле и мале. Са колко много. Якото е, че сме соло и както виждате не сме кой знае колко отбора, а само 6 човека сме, така че трябва да ги разкърча без никакви проблеми. Така. Момент да си заграда първо яйцето. Аз взех билдър, дали това е най-доброто като за начало. Никой не знае. Си заграда моето скъпоценно яйце. Така. Айначе, айде. Оле боже. Сървъра ще гръмне. Напомпахме твърде много хора. Така. Ето, на кое трябва да съкъм последно? Това иска 10... О, тука като на този другия сервер на... О, колко яко... Да. Супер си е. Само, че трябва да цъкам на табелката, не на блокчето. То така ли беше, бе? А, също там беше... Да. Сетих се къде бъркам. Добре. Тъй, това трябва да го енчатна. Айде. И трябва само още... Две кючета. Давай. Пусни бате! Ох, много е бавно. Па ми трябва 10 год. Супер. Уу, там има готов, аз не го виждах. Хвати, бе. Къде си, бе, брат? Така. Мале. Гледайте какво става долу, гледайте колко спам. Ужас. Човек да не мога да прочете, ако си пише с някой. То другите пречат. Това е гадното, защото ако някой пише, нали, аз съм в сервера и някой ми пише, проблема е, че нали, аз дори да тръгна да отговарям на някой, то някой друг като почне и ела отговори на другия просто, то е невъзможно. Като много спам, много чудо. Така, има 56 блока. Време да си вземе малко и храничка. Така, моркови! Време малко златнялки. Така. Ох. Дали ще спечеля? Как мислите? Предполагам, че не. Аз кога съм печелил, бе? Същото това е до късмет, да. Всеки го знае. Така, да тръгваме към мидъла. Аз не знам къде ми е диамантения генератор или има само на мидъл такъв генератор. Много идея просто. Оле, мале... Добре, няма никой тука. Знай се кой ще пие. Чакайте, пичове! Нищо не се знае. А че аз съм... Оле, мале. Малко връща. Твърде много хора на попак сервера някакво. Много хора влезнаха. Така. Здрасти! Здрасти, бро! Нали знаеш, че няма да ста? Гери, какво е страх, бе! Мале, това е много яко! Значи, да, има шанс да те бутна, бро, ама... Чак па така. Мале, сявам ужас в някои хора, защо, бе? Не се притеснявайте това, че ще умрете та... Не, това не е притеснително много. Така. Проблем е къде има сега диамантен генератор на моя остров. Така, единствено това не мога да видя къде се намира. Тук имаме голд, имаме айрон, но диамантен изобщо ние имаме ли? В задния двор е диамантения. Добре. Супер. Добре са го измислили. Прекрасно. Така. Сега. Време е да си заградим яйцето. Имаме 5 обсидион. Трябва някаква смешна кирка, смешна де даймонд па. Искам 5 диаманта, ти сериозно ли бе? Мале, много бе. Така, 5 диаманта, ето ги вече ги имаме. Сега взимам диамантената кирка. Така. Чакайте сега, това защо го махнах? Къде е, приятел? Къде тръгна? Май обърка острова! Нещо май или се оплаши, или обърка острова, не знам.
Ама само ме забави в момента. Така. Тук. Ох. Така. И ще ми трябва още едно, добре. Така. Предполагам, че няма да има кой да ми го бутне. Аз директно се изнасям от острова си, аз няма да седа тук. Няма какво да правя на този остров просто. Директно си взим нещата и се чупя. Малко така. Ето така. Абе. Скоро запълних ли го добре. И това само ми става. Готово, яйцето горе-долу ми е на сейф в момента. Си отговоря ли? Как да отговоря като игра, пича, ми обясни. Малко ми е трудно. Така, време да взема малко пържолки. Достатъчно направо, прекрасно. Добре. Грина вече без яйце, браво, пич. Аз малко тим на мидъла, направо да ги приключвам. 10 диаманта, прекрасно, сами трябва 20. Често казано 20 диаманта. Защо са ми 20? Вау! Няма да ми трябва чак толкова, аз и така ще успея. Тук са малко по-скъпи, обаче е това. Добре, по-скъпи са. Няма проблеми. Имаме 9 ябълки. Чудя се. Мисля, че няма да го апдейтвам. Така, пич. О, брат, какво ми се криеш? Все едно не те виждам. Все едно не те виждам. Къш тука. Къш. Дим. Така, дим да те няма. Чайте да си взема един лък да им правя боля ебола. Поне да знам, че няма да ми докоснат острова. Ще бъда далеч. Така, трябва ми... Имаме пънч пауър. 32 диаманта! Holy fuck, абе! Това е бавка, бе? Не. Това е малко пора там. Аз сега още не мога да си го позволя. Айде на бронята, айде вънка. Така, момент да си подредя горе-долу инвентара. Ох, тук ми се стори, че някой идва, не. Един пич бе елиминиран. Елиминираха те. Кой ме елиминира, бе? Не си грешка, пич. То тук има, по дефалт има такова щиче. Не. Нищо. Това не ми пречи да ги разбия пак. Той някой не знае как се ползва. Живи и здрави просто, ще си умре. Така. Панталонито. Така. Айде вънка. Опа. Значи пак няма да го взема, де. Защо тук се... Майко. Защо се разпръснали, бе? Странно. Добре, още едно ми само трябва. Още. Така. Слагаме тук. Опа, ще чето бе дисках. Нищо, това е готино. Бонус, че. Тъкно ще му лесни по-бързо да бия. Да, но бия. Защото... Виждате, вече съм фул. Единствено в момента ми трябва... Това. Какво ми трябва единствено в момента? Трябва ми оръжие и бол. Бол е доста скъп, така че малко те се позабавим с него. Но е така, като съм на мидъла. Ще взим от всичко. Аре, пич, ти баваш ли се? Аре, мота шибна, бе! Леле! Абе, чайте малко да им прекратим тук. Така. И махна пътищата, че... Абе, нещо не трябва да има достъп. Ето така. А дай боже някой да се хвърли без диска. Това пит се опитва да ми стигне до острова. Fuck you. Ей, сега ще загине. Ей, съжалявам. Убих момиче. I'm so sorry. Ама не мога да направя нищо по въпроса. Трябва да си защитавам яйцето. Съжалявам, my friend, ама. Така било описано само. Нищо не мога да направя по въпроса. Сега ще хора да приключа. Защо ми вика до тук бяга? Тебе, аз едва сега започвам. Аз съм бил до тука.
Мяско съм до тука. Е, съжалявам, ама... Трябва да приключваме. Е! What the fuck, бе? What the fuck? Как? Какво? Защо? Как ще има толкова много, бе? Леле, това е нереално, бе! Кво? А ти баш се, бе? Не. Първо, това не го очаквах. А, стига, бе! И чуе, аз това не съм го виждал никога и никъде. Holy fuck. Това нещо не ми харесва. Не ми харесва как е направено, защото умрях. И това бутатки много дори с юмрук. Вау. Добре. Така. Чакайте, че ми трябва златна ябълка. Ще ще ме убил отново. Много ОП, бе, хора! Това е ненормално ОП. Пре. Значи аз тук подценявам, обаче аз знаеш какво ще направя. Така. Така, сега слушайте ме внимателно. Правя си един златен сет, може би... Оф, добре, това иска 20 кг. Фак, бе. Значи... Добре, това ще го енчантнем. Малко ще се позабавим, но ще го енчантнем. След което директно взимам един диамантен бол. Аре бе, айде бе. Така, чайте, и това за диамантите ще енчантна. Още малко. О, тук ще бъде много трудна победата. Просто мечтана победа ще бъде. Адски трудно ще я взема тази победа. Ако двама ме ръщат, играта приключва. Нямам 20! Не, не! А? Това е максимума. Добре, както казах, сега. О, не, това момиче не е познал топът. Топът не позна. Реално има голям шанс да ме убие, понеже с това бутане направо... Пре, тръпна се. Чакайте. Се опитам да я забавя. Малко да унищожа тук пътя. Момент да внимавам да не ме ръшат пак от другаде. Тук проблема е, че от много места мога да ми дойдат. И като знам, повечето фокусират мен. За сега само един човек ме е фокусирал. От което съм щастлив. Да. Вечера по този начин. 13. Много малко е. Дай малко храна. Айде, шефе. Заклевам се, на тази игра ще се изпотъп повече, отколкото на някоя контролна даска. Просто сигурен съм. Обичам напрегнатите игри, но тук е твърде напрегнато. Така. За сега нека бъдем така. Значи, предпочитам да съм в момента така. Абе, ей! Якъс. Е, има само такива стрели, бе! Не, бе! Не, бе! Защо? Лелей... А спектейтерите са адски много! 24... Наближавам своята цел! От 32 диаманта. Играта би трябвало тогава да приключи. Не, няма да приключи, защото това е много опет! Тя ще ме бутне дори и без неща! Просто, не знам какво трябва да направя. Удри слъка. Няма лък, бе, брат! Няма лък! Пак. Аре, давай, давай, още едно диамант. Още едно. Удри, брат! Удри!
Уси, те са ефтини. Много са ефтини. Така. Взимаме най-скъпият лък. След което взимаме много ябълки. След което, който ми дое, направо му чупя главата. Просто няма да ми трябва яйце, няма да ми трябва нищо, също с яйцето мога да ми потрябва. Ако умра пак така като ретард. Ма аз не го очаквах, няма какво да кажа просто. Така. Сега, другото, което е, трябва да си взема вече малко по-хубавия сет, който е Айрана. Айде, моето момиче, ела тука. Айде, де. Е, айде, айде, да, ела. Нека дойде само и пепел. Така, идва ли, бе? Чури се дали да тръгне. Яро, като се чуди, аз лека... О, о! Не, не. Пак. Не го целих. Правиш, бе. Оф, аз сега какво да правя, че? Освен е така да се направя фул в момента. Правя се фул. Обувките. Тръгна да си слагам обувките върху каската, супер. Някой бе елиминиран. Добре, защо насякъде става екшен, освен при мен? При мен всичко е замряло. Много яко. Добре. Тук предполагам трябва да има честове. Да, има честове, супер. Така. Дайте да направим един чест. И просто да го скрия ето тук някъде. Пак бе. Там па не ще да се отвори. Еее! Драго, скрият то чест някъде да не го видят. Бездисках! Ми спитнах! Фак бе! Аре по-бърз губя много ценно време тука. Ето така. За разни глупости. Стрелите бъгват и не ги виждам. Ако я пънчна направо, ще я разцепя. Кой ми е направил това тука, бе? Момент. Ох, аз след малко се умитам от тук, че не ми се седи. Мразя да следя на едно място. Трябва да действам. Добре. Взимаме нашата... Efficiency 3 имаме. 20, добре, 20. Да вземем 20, бе, колкото каже шефе. Нямаме стрели обаче. Така. Сега се напомпаме и се стрели. Много скъпо, много скъпо. Така, 26 стрели имам вече. Останахме 4 отбора. 20, готово. Това за какво ми трябваше за кирка, добре. Аз забрех. 20 за кирка. Е, вече ако умра направо, не знам. Ако умра, ще откача. Просто 100% фул съм. Легендарка няма смисъл да взимам, просто е безмислено. Дай ми батенце, още малко ябълки. 20 са достатъчни. Дай са малко стрички да вземем. 35. Ох, пичове, знаете ли какво? Тръгвам след малко. Само едно нещо да направя. Ете. Забравих какво исках да направя, бе! Фак! Не! Забравих какво искам да направя. За кой бяха тия деманти? А, да, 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 добре, добре, сетих се. Така. Айде. 15, 19. Давай. Аре, бе! Готово. Време е да направим това нещо. Още по-могъщо. Готови сме. На фул сме. Това дропва колко време, не знам колко време дропва, но много бързо дропва. Сега да вземем нещо друго обаче. Ей, то по 10 ли струва, бе? Мали, това ще ми... Това ми иска здравето, аз трябва да си подадам бъбреците, за да го взема. Добре. Еми... Моето момиче, какво да те правя? Трябва да се разкараш. Трябва да бия. Съжалявам, че с теб започвам, ама трябва някъде да започна. Вземи си един диамантен меч. Аз съм много зле, бе. Значи всичко взех, обаче не съм взел диамантен меч. Брат, мерси. Жив и здрав, ляв за теб. Браво, че ме сети, защото
Право, че има спектейтъри. Така. Да но разбере, че нали за него пиша. Така. Делим е половината за това. А тъй... добре! Мисля да започва момент да си взема малко блокчета, че нямам никви. Оп. Оп. Къпа това. Това. Добре. Айде, my friend. Къде си? Уу! Здравей, бро! Значи ти си... Ти си син. Ти нямаш яйце. О, имаш бол. Така ли? Състреляме. Да, ако стрелите не бъгах, ще е много яко. А, сега имаме проблем. Сега не мога мръдна. Момичето ме чака, то ме стреля от мидала. И аз какво? Аз трябва да седа тук за клеща ми. Па, this is Sparta! Край. Ох, добре, не ме пънчна. Не бе! Не! Как ще си падне върху това бе, фак бе! Как ще си падне върху... О, не! Мале, тука откачих. Тука откачих. Как ще си падне върху острова? Няма такъв късмет бе, няма такъв късмет. Добре. Тука не знам, проблема е, че островите не са на... Момичето е тук. И сега трябва да умре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пропуснах, бе! Проблем ли е, че стрелите не стрелят? А, стрелят. Кой ме бутна? Фак! Е, затова ще имано да играеш с толкова много хора. Да, край. Това е GG. Просто приключвам. Ми аз нямам шанс вече. Махи се от тук, бе, мишка! Боря се! Е, край. Приключи хора. А, няма да ти позволя. Не! Зазидане! Алелуя! Бай-бай! Довиждане! Просто се самоубивам, няма какво да направя. Не! Еми, то 1000 човека ме погасираха накрая, виждате, още един човек даже идваше. За жалост хора, ще трябва от тук да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден.